Здравейте, аз съм Никита Кънчева и вие сте с шоуто Стани Белен и на нас, на гости ще ни бъде Мария Валентинова. Здравейте. Сядайте. Седам на някаква мръс. Този малък таблет, в който ще ви се изписва всеки въпрос, който ви задам. Таблет. Това ми прилича на телефон малко. Тако ни го казаха от Технополис, казаха малък таблет. Така. Този таблет на къде? На така, на така? На къде ти ще той ще се обърне? Добре, айде тече. Първи въпрос. Лягаш да спиш в 8 часа и ставаш в 9 часа. Колко часа си спал? А по точка 1, Б по точка 2, Г по точка В по точка 3 и Г по точка 4. Един според мен 8-9 зависи, но нямаше повече от... Добре. Щом казвате? Втори въпрос. Ама вярно ли? Вярно е, казах ви, че и вярно сега, ни въпреки на луда. Втори въпрос. Какво означава СОС? Помощ, трябват ми пари. А под точка, В под точка, загоря тенджерата, В под точка, дървото се запали или Г под точка, той спи. Искам помощ от приятел. Става ли? Давай, обарете се, ама бързичко. Бързичко. Имате право на една минута разговор. Минке! Едно. Минке! Ало! Имаме една минута сега, слушай сега. Тук имаме един въпрос, че съм в едно предаване, тъй че бързо ми отговаря. Въпросът е, какво беше? Къде е сега, Матуш? Какво означава СОС? А. Помощ, трябват ми пари. Б. Дървото се запали. Дървото се запали. В. Загоря тенджерата. Загоря тенджерата и Г. Той заспа. Казвай, Минке. Абе, че май парите. Парите ли, Парите ли? Да, парите. Браво, маминке, ще дойда да почерпа с едно кафе. Ферхунде умира, айчо! Мале, Ферхунде умря, виждате ли какво правите? Ама Ферхунде! Тук нещо умря. Раз ще гледате от моя. Добре, ще нещо тук не Ами ще го зареждам и гледайте ми таблета, ама без... Айде малко сега, той повече пари Ето го. вземете, бе, хора. Иван има 17 овце. Всички освен 9 умрели. Колко овце са останали? 9, 10, 1 или 2? 9, бе, нали всички освен 9 умрели? Да, бе. Ами че те мисля 9. Така. Ма така ли, ма? Да, бе. Добре. Този въпрос ще бъде с ваш отговор. На колко право грешки имам, че да изгоря? На една грешка и сега. О, няма да горя. Така. Стягам за сега. Четвърти въпрос. Четвърти. Пилоти на самолет. В София се качват 10 пътника. В Пловдив слизат 3 и се качват 15. В Стара Загора се качват още 6 и никой не слиза. На колко години е пилота? Ама дайте да прочита въпроса, че нищо не разбрах. Ето го. Пилоти на самолет. В София се качват 10 пътника. В Пловдив слизат 3 и се качват 15. В Стара Загора се качват още 6 и никой не слиза. На колко години е пилота? 13. Не, чакайте, не. 13 ли е ли? Не. Нам колко е? На колкото... Не знам. На колкото какво? На колкото... Аре по-бързо, че времето рече тук на поста на час. На колко си година, на колкото си ти. Не знам на колко си. На колко си ти съм, на толкова съм. Така, все пак отговорихте нещо. Вярно ще продължим нататък. Окей, значи ти си на 50. Така, може ли мъж в България да се ожени за втората братовчетка на вдовицата си? А по точка да, Б по точка не, В по точка както те се решат или Г по точка откъде да знам? Не! Не може. Да, не могат. Колко вида животни е взел Ной в ковчега си? А по точка 1, Б по точка 2 вида, В по точка 3 вида и Г по точка 4 вида. Едно. Няма къде за 2, 3, 4. Верен ви, отговорът е, че... Така, следващ въпрос. Колко завоя има в света? А по точка 1, Б по точка 2 ляв и десен, В по точка колкото се реша аз или Г по точка 3. Къде е въпрос? Ето ви го въпроса, вижте, че го списва. Да. Иди да.
Ами, завой. Наляво и надясно, там е смъртта, там е хубавото. Два са. Па напред нищо няма. Браво. Смъртта и хубавото. Така, последен въпрос. Какво ще стане, ако котка изяде вафъл морени? Без да отговори, вие искам да се седите сама. Може ли да предполагам? А вие само да Не може да предполагате. Имате Ами имам първо само публиката. два отговора. Може ли да кажа едното или второто? Ами обидайте публиката, като скачи. Питам публиката. Какво мисли публиката? Отговорете, млада госпожа. Какво мислите? Да, искам да попитам тази какво ще стане? Какво ще стане, ако котка изяде вафъл морени? Предполагам. Трепач. Какво трепаш? Котка трепач. Да, и аз така, може би, вярвам на господата в трепач. Поедете котка трепач. Котка трепач. Ами, вие малко майче ви сте карали първи клас, обаче гледам всичките ви отговори са верни, затова... Как не сам бе, госпожа, вие добре. Заповядайте това листо като и се Ама тръгвайте от чакай, шоуто. искам си изгадай с лева там колко ще стане се. Веди да ги знам колко отговори на въпроса бяха. Бе, вземайте си листата и стовайте от тук. Ушибам аз вас. Кажете ми сега пари искам. Пари, ма! Ейте па! Значи, ето ви тая карта тук. Ето ви тая карта тук. О, и аз си тръгвам от тук, ама какво се нагласих? Пенки! Идвам у вас на кафе! Чао! Така, аз съм Валентина Богданова в истинския живот. Вие ме знаете от моя канал, аз съм Тереза. Това днес беше, както разбрахте по-рано, Стани беден, пародия на шоуто Стани богат. Аз играх като играча, смисъл, който отговаря въпросите. Извинете, дайте. Тя беше Минка и режисьора. Да, Минка и хората, които бяха оттам, в смисъл публиката. И ще има и още клипове с нас. Надяваме се този да ви е харесал и да лайквате и да коментирате. Лайк! Ако има някакви Що предложения... говориш по моето? Ами защото ти не можеш да го кажеш. Как ти не мога да кажа? Добре, казвай си линията ти. Ако искате някаква игра предпочитания, коментирайте долу и не се опитаме да я направим. Пък ако не, просто лайквайте. Лайк видеото. Чао, до следващия клип.